Природата на България. За неповторимите природни условия на България може да се говори много. България заема едва 1,6% от територията на Европа, но в географско отношение се характеризира с изключително голямо ландшафтно многообразие. Високи планини, кристални езера, тучни равнини и обширни златни плажове, чието брегове се мият в изкрящите вълни на Черно море. Днес за опазване на биологичното разнообразие в екосистемите и на естествените процеси, протичащи в тях, както и на характерни или забележителни обекти на неживата природа и пейзажи, е създадена и добре управлявана система от защитени територии, която заема около 5% от територията на страната. В България се намира най-старият природен парк на Балканския полуостров – Витоша, а в резервата Парангалица в Рила са запазени част от най-старите иглолистни гори в Европа, като някои смърчове достигат повече от 60 метра височина. Най-големият резерват в България е Лопушница в Странджа планина, където расте част от многовековна девствена гора. А в резервата Боатин под връх Тетевенска баба могат да се видят 200 годишни букови гори. Едни от най-непристъпните, но изключително красиви места се намират в резерват Джендема. Тук, сгушени в южните склонове на Стара планина, се намират страховити пропасти, високи водопади и отвесни скали. Много известен е и резерватът Сребърна, включен в списъка на ЮНЕСКО за световното природно наследство, където на площ от 600 хектара живеят около 140 вида блатни и водоплаващи птици. Това е и мястото, където можете да видите истински пеликан. В защитена местност Пода на 1 квадратен километър се наблюдават 265 вида птици, една от най-богатите в орнитологично отношение местности в Европа. През България минават два от главните миграционни пътя – Вия Понтика и Вия Аристотелис. За поддържане на екоравновесието са от изключителна важност и големите влажни зони по Българското Черноморие и река Дунав. Доказателство за изключителната стойност на Национален парк Пирин е включването му в списъка на ЮНЕСКО за световното природно наследство. Националните ни паркове Рила и Централен Балкан са част от европейската мрежа от национални паркове Pan-Parks. Това е международна оценка за тяхната запазена и добре управлявана дива природа, за високата значимост на биоразнообразието в нея и ролята им за общественото развитие чрез устойчив туризъм. Голямо богатство са и многобройните карстови извори и пещерни образования, пълноводните реки, пълни с балканска пастърва, интересните скални образования и гори, обитавани от диви животни. Това е природата на България. Невероятно красива, разнообразна и запазена. Днес над 30% от територията на страната е част от мрежата на Натура 2000, общоевропейска мрежа, съставена от защитени територии, целяща да осигури дългосрочното оцеляване на най-ценните и застрашени видове и местообитания на Европа.